В края на предаването насочваме поглед и към най-красивото попадение, поне според нас. Разбира се, до последно имахме колебания дали този гол, който ще ви покажем, или изпълнението на Антон Иванов е по-красиво нападателят на Своги. В крайна сметка се спряхме именно на гола на Стефан Каменов, най-вече заради цялостната атака и асистенцията на Богдан Костов, която буквално матира цялата отбрана на Добруджа. Гола на Стефан Каменов е нашия избор за най-добро попадение на 17-я кръг във втора лига. Насладете му се още веднъж, след което ще отправим и поглед към всички резултати, класиране и всичко това, което предстои съвсем скоро след паузата за националните отбори.